Твой ден се завръща след рекламите. Влизаме в най-актуалната тема – бюджетът. Днес депутатите продължават гледането на така нареченият голям бюджет, фискалната рамка на цялата държава. Вчера вечерта беше прият бюджета на държавното обществено осигуряване, където говорим най-вече за пенсии. Приемем в студиото са икономистът Преслав Райков. Здравейте. Здравейте. И председателят на АИКБ Васил Велев. Здравейте. Здравейте. Господин Райков, дайте да почнем с вас. Държавното обществено осигуряване, бюджетът вече окончателно прият. Пенсиите се дигат от 1 юли с 12%, всъщност вече са вдигнати. Имаме сравнително същите социални, социални плащания, каквито имахме и преди това. Само че проблемът в пенсионната система си остава. Над 11 милиарда лева е дупката в НОИ вече. Изход от тази ситуация нямаме. До кога ще продължаваме да наливаме ни пари в пенсии, без да знаем откъде ще ги вземем? Ами тук сме в капана на моралния риск. Ако погледнем разходите за тази система и как нейната структура беше счупена много рязко през последните 3 години, може да очакваме, че следващите... Имате предвид рязкото увеличение на минималната пенсия? Да, и не само, и всички други социални плащания, които повлякоха системата на пенсионното осигуряване вече в по-големия си процент да се осигурява от държавния бюджет, а не от вноски, както трябва да е. Тук имате предвид, че част от вноските към НОИ се плащат през данъци от централния бюджет. Тоест хората плащат един път през осигуровките за пенсии, втори път през данъците. Точно така. Това е система, която е в капана сме и година за година трябва да се решава. И според мен, първо трябва да има структурните реформи в тази система, които обаче са доста тежки и са така с може би политическа... тежест. Ами, според мен реформите, които трябва да се случат е първо това диференциране на тази минимална пенсия, когато всеки получава горе-долу вече започват да се уеднаквяват. Дали си се осигурявал на реалния си доход? Над 50% от пенсионерите получават една и съща пенсия. Да, и дали си се трудил съвестно и коректно през целия си живот, декларирайки всичко, или си минавал така по тънката линия, това нещо започва да изчезва и това демотивира хората. Това ги тласка в сивия сектор, виждайки, че няма значение на каква сума се осигуряват. Те знаят и си казват, абе, аз след 5-6 години, като се пенсионирам, ще си получа някаква пенсия, която ще ми е достатъчна. Това чупи модела, другото, което го чупи е демографската криза. Криза, която не беше адресирана с никакви политики, които знаете, те са доста дългосрочни. Те не влизат в сила и не дават резултат след 1, 2, 3, 5 години. Дават след 10-15. Господин Велев, възможно ли е решение на пенсионния проблем с увеличаване на вноската към частните пенсионни фондове? В момента е 5%. Когато беше направена реформата в началото на този век, се надяхме тя да стигне 8, 9, 10%. Нищо такова не виждаме. Просто наливаме пари от пусто в празно. Ако се предприемат такива действия, които биха били полезни, това не трябва да е за сметка на увеличаване на общата тежест, осигурителна. Не, говорим да отидат по-малко пари в това. Да, но тогава дефицитът ще бъде още по-голям. Той сега е над 50%. При нас данък труд е 53%. Тоест, за да получи нето един човек 100 лева, предприятието трябва да плати още 53 лева данъци и осигуровки. Предприятието и самия човек. Тоест, това е най-стърчащия, най-голямия данък и той не бива да се увеличава, защото още повече ще увеличим сивия сектор. Но освен, съгласяйки всичко, което каза колегата, има още една трета линия, по която се чупи пенсионната система. Това е натежалата администрация. Малко хора пълнат бюджета и много хора го изпразват, защото администрацията, тя естествено върши някои от тях много полезна работа, но като цяло съотношението работещи в реалния сектор, в икономиката, от една страна, от друга страна, пенсионери плюс администрация, постоянното увеличение е много тежко у нас. И всичко това води до тези дефицити. И в същото време, ние последните няколко години от популизъм раздухме неимоверно много тези разходи. Като нетен коефициент на заместване на заплатата с пенсия, при нас ние сме над средноевропейското равнище, над равнището НОИСР. Смята се, че ще... Защото са ни много ниски заплати. Не, това е нетен коефициент на заместване. Така или иначе се сравнява заплата с пенсия.
Да, много са ниски заплатите. Добре. Не, че са високи пенсии. Но говорим за относителни числа, не за абсолютни. 70% е този нетен коефициент на заместване. Тоест при тези заплати ние имаме много високи пенсии на много пенсионери. Всичко това... Че е доста много хора, да, като кажете, че има високи пенсии. Да, отчитам, но не се явявам на избори, затова мога да кажа истина. 60-65% е нормално този коефициент. Това е нещо, към което се стремяхме преди 5 години. Сега сме над 70. И начинът, по който се процедира, всъщност тласка икономиката към сивите зони и никакви административни мерки не могат да я върнат оттам. Защото това, което вече беше споменато, независимо от това на какъв доход се осигуряват хората, най-накрая получават еднакви пенсии. Тогава възниква мощният стимул да се осигуряват на минимални доходи и да получават останалото в плик. Добре, влизаме към фискалната рамка вече на големия бюджет. Аз ще задам въпроса за дефицита малко по-различно. Знаете, Васил Василев успя да сгуби някаква форма, която да свали дупката в хазната до 3%. Въпросът е обаче, имахме ли нужда наистина дори от толкова висок дефицит? Нямаше ли възможност да вървим към по-балансиран бюджет? Хайде да кажем балансиран, но с доста по-малък дефицит. Аз щях да се радвам, ако имаме балансиран. Особено имайки предвид, че миналата година, 2022 година, въпреки общото мнение за някаква криза икономическа, завърши изключително добре в икономически план за страната. Чисто икономически не би следвало да има такива дефицити. По-скоро бюджетите трябва да са излишъци или балансирани. Въпросът е, че наистина ситуацията с COVID и пандемичните и така кризисните мерки бяха много късно продължени във времето. И тук влезе моралния риск, когато дадеш ни пари, да е трудно да ги върнеш. Хората свикват и започват да ги искат. 3% бяха една стъпка към стабилност лично за мен. Ако бяхме казали правим балансиран бюджет на 0%, щеше да създаде много голям социален натиск, хаос и политическа нестабилност, защото атаките срещу едно потенциално правителство може би щяха да бъдат наистина чудовищни. И сега имаме такива, виждаме от всякъде по линия на бюджета, но тогава щеше да има така по-голямо социално неразбирателство. Въпросът е 2024-2025 година какво правим. Там трябва да бъде основния фокус на правителството и да се даде ясна рамка. И на бизнеса, който работи, и на бизнеса, който чака някаква стабилност. Това е основният процент. Ние очакваме, Асен Василев очаква да събере повече приходи през тази година, някъде брутен вътрешен продукт около 185 милиарда лева. Въпреки това, нашите основни експортни партньори са забавени. Германия е в рецесия, цялата еврозона върви към рецесия. Българската икономика показва вече сигнали за забавяне. Ако не успеем да изпълним приходните мерки до края на тази година и влезем с дълг да пълним по-голям дефицит, къде ще отидем до година? До година ще отидем в процедура по свръхдефицит и отдалечаване от еврозоната и всички важни, най-важни ключови приоритети. Шенген, ОИСР и еврозоната. Това са нещата, които те са домашно. Трябва да ги свършим. В този смисъл, господин Велев, има ли нещо сбъркано генерално в фискалната рамка на Асен Василев и в това, което очаквам все пак да приемат депутатите днес или утре най-късно? Това, което е генерално сбъркано, е голямия дефицит. Когато икономиката расте, бюджетът трябва да е балансиран или даже с излишък. Дефицити се правят, когато икономиката върви надолу. Сега поне не казвате икономическата теория. Да, но ние подкрепихме в интерес на истината този проект за бюджет, защото 3% е по-добре от 6. И 3% все пак ни осигурява движението към еврозоната и към финансова... крачка и към постигане, възстановяване на финансовата стабилност. Но в този бюджет има много пилеене на пари. Да вземем, например, по линия на нетаргетираните социални помощи. Ние имаме над 5 милиарда лева, които се раздават на кълпак, независимо от доходите и имущественото състояние на хората. Това е и по линия на намалени ДДС ставки, защото тези, които консумират повече, те ползват повече от това намаление. Трябва да се съберат данъци от всички и да се подпомогнат само нуждаещите се. Това е и по линия на раздаването на различни помощи, които пак са без оглед на доходен и имуществен критерий. Това е по линия, ако искате, и на субсидираната цена на електроенергията за бита. Тя за този ценови период няма и 116 лева. При прогнозна пазарна цена 256.
И тук се получава така, че се субсидират всички и тези, които потребяват повече, получават по-голяма част от тази субсидия. Тоест, по-заможните получават по-голями подаръци. За това си говорим вече. И това е пилеене на средства. Да. В същото време Министерство на финансите обяви едни приходни мерки, които на много анализатори изглеждат като опит за административна бокалка на малкия и средния бизнес. Вие сте председател на работодателска организация. Как гледат работодателите на опитите на Министерство на финансите да направи НАП свърхрегулатор? Ние възразихме остро срещу увеличаване на административната, тя и финансова тежест за предприятията, което няма да доведе в същото време до увеличаване на събираемостта. И бяха постигнати по-балансирани решения. Не да се прави 12 пъти в годината вместо един път годишно приключване, а да се прави 4 пъти, т.е. на 3 месечи, при това само когато се надвишава определен праг на касовата наличност плюс разчетите със собствениците. Бяхме предложили 100 000, възприе се 50. Това е едно компромисно решение, родено в диалога, който показва, че има полза от такъв. Ние не възразихме срещу плащането на заплати само по банков път, но казахме, че това няма да помогне по никакъв начин за изсветляване на икономиката. Голяма част от едрия бизнес, 50 души плащат по този начин. Да, аз даже не познавам компания, която да не плаща по този начин. Голямо предприятие и средно предприятие. Но това няма да изсветли бизнеса, няма да ликвидира черните каси, защото това не лови входящите сиви парични потоци. И заплати в ПРИК не се ограничават по този начин. Начинът е лесен. Прави се сравнение с средното ниво на осигуряване в предприятия с сродни икономически дейности в едни и същи региони. Начини има, разбира се. Господин Райков, преди два дни на бюджетна комисия Асен Василев стигна до един безпрецедентен за мен момент, в който се отказва от собствения си бюджет. Това негово изказване дойде в момент, в който депутатите в комисията отхвърлиха на практика всичките му тези приходни мерки. Имате ли идея на каква стойност са те и дали наистина могат да сринат бюджета, ако не бъдат приети? Ние знаем вече, че най-вероятно ще бъдат, но се опитам да разбера дали Асен Василев се опита да избяга от собствените си идеи, използвайки този момент, за да се отрече от тях. Първо, случващото се през последните две седмици може да го разделим на икономическа логика и на политическа игра. Това беше част, според мен, от политическата игра по-скоро, отколкото от икономическата логика. Затова за приходните мерки и всички тези, които коментирахме и по-рано и господин Велев спомена, аз много от тях дори бих ги нарекал смешни за ситуацията, в която се намираме. Не може да предлагаме мярка с тази, която беше с касовите бележки в ресторантите и да разчитаме и да крепим държавен бюджет на нея. Това не е сериозно. Да, може би е хубава мярка, но в някакво друго време това е една пършинка. Това е една пършинка. От отказването от собствения си бюджет е, пак казвам, част от политическата игра, за да се върнат най-много, най-вероятно партньорите така, в коалиционното си споразумение и да бъде прият, защото той ни дава някаква стабилност. Но приходните мерки, аз много от тях ги считам за несериозни. Колко ще внесат в бюджета, не може да се направи точна оценка. Дали ще са половин милиард, дали ще са над милиард. Аз силно се съмнявам, че ще бъдат над милиард, защото тук идва момента с човешката природа и избягването в сивия сектор, който вече при нас е доста тежък проблем. Този сив сектор, давайки грешни данни, взимаш грешни решения. Има една част от икономиката. Дори и сивата икономика се води по икономическите процеси. И оставяйки слепи за нея, това изкривява сметките и в един момент започваме да се чудим защо не ни излизат разчетите, сметките, бюджетите. Така че аз мисля, че погледа на бюджета трябва да е насочен върху приходите, но от към приходи от нов бизнес, от правене на повече, по-добри неща, генериране икономически и най-важното, пропускаме големите трендове. Това е нещо, което не се споменава. България пропуска големи размествания в световни пазари, които са много прогнозируеми, че ще се случат. И се случват, и ние не правим нищо по това. Господин Велев, финални думи от вас. Помага или влошава бизнес средата този бюджет на Асен Василев?
този бюджет прави опит за възстановяване на финансовата стабилност, но е много плах този опит и той продължава с изяждането на растежа на бъдещето. Всъщност ние сега, депутатите какво направиха? Добавиха над 300 милиона нови разходи, което ще е за сметка на ограничаване на инвестициите. Тоест ние ще изядем растежа. Взимаме заеми, с които плащаме заплати. По този начин, пак повтарям, забавяме растежа. И философията на бюджета е, той не стимулира трудовия принос, а стимулира безделието, лежането на дивана. Затова спомагат увеличените размери на втората година майчинство. Всъщност някои майки ще получават втората година повече, отколкото първата и отколкото ако се върнат на работа, защото тогава да се връщат на работа. Тези усилия за увеличаване на минималното обезщетение за безработица. Разбрахме. Обезщетението за безработица трябва да е 60% от трудовия принос. Много ви благодаря. На гости в студиото ни бяха председателят на ЕКБ Васил Велев и икономистът Преслав Райков. Благодаря отново. Бюджетът на Асен Василев стимулира безделието и разширява харченето. Това са основните изводи от този разговор. Сега бърза реклама и се връщаме след малко.